Закупуването на камион трябва да бъде инвестиция, инструментът, който ти позволява да си изкарваш прехраната. Но има модели, които поради фабричен дефект, лошо замислен дизайн или незаслужено добра слава, се превръщат в бездънни ями за пари и търпение. Това не е списък с мнения. Това е компилация от предупреждения, базирани на хиляди часове в сервиза, милиони загубени долари и десетки колективни искове. Това са 15-те камиона, с които, ако ги купиш, ще се разориш. Започваме с номер 15 и нещата не изглеждат добре още от самото начало. Номер 15. Ford F600 и 50/F750, модели 2015 до 2018 с дизелов двигател Powerstroke 6,7 литра. Има камиони, които обещават много, а изпълняват малко. Ford F650 и F750 от тези години са едни от тях. На хартия изглеждаха като перфектния инструмент за среднотежка работа. Здравината на камион с механиката на гигантски пикап. На практика се превърнаха в кошмар за сервиза. Най-сериозният и повтарящ се проблем засяга охладителната система, проектирана недостатъчно за изискванията на продължителната работа. Когато двигателят започне да загрява повече от необходимото, а той го прави често, последствията се застъпват. Гарнитурата на главата поддава, главата се деформира и маслото започва да се смесва с охладителната течност. Сметката за ремонт в този момент може да надхвърли $15 000 без затруднение. Към това се добавя трансмисията TorqueShift, която при тези модели страда от преждевременни повреди в соленоидите и в тялото на клапаните, предизвиквайки резки превключвания, които в крайна сметка повреждат останалата част от задвижващия механизъм. Най-тревожното е възрастта, на която започват проблемите. Не говорим за камиони на половин милион километра, а за единици, които едва надвишават 100 000. Има шофьори, които са ги карали в сервиза преди да навършат 2 години употреба. Купуването на един от тези Ford е като игра на руска рулетка с 3 куршума в барабана. Номер 14. Chevrolet Kodiaq, /GMC Topkick. Модели с двигател Duramax 6,6 литра от първо поколение. Имаше време, в което тези средни камиони на General Motors доминираха в общинските и строителните автопаркове. Бяха здрави, имаха добър имидж и двигателят Duramax обещаваше надеждността, която марката беше постигнала при своите пикапи. Но времето разкри техните слабости. Инжекционната система на първите Duramax, инсталирани в тези шасита, се оказа много по-деликатна, отколкото трябваше да бъде. Инжекторите се повреждат с алармираща честота и когато го направят, не само оставят камиона спрял, но могат да замърсят маслото с дизел, съсипвайки лагерите и коляновия вал в процеса. Модулът за управление на двигателя, разположен на място, което изглежда проектирано да събира мръсотия и влага, също създава проблеми. Един ден камионът работи, на следващия не пали, а диагностиката може да отнеме седмици. Но най-тежкият удар за настоящия собственик е наличността на резервни части. Chevrolet и GMC спряха производството на тези модели преди години и много специфични компоненти вече не се произвеждат. Намирането на част втора употреба в добро състояние е одисея, а когато я намерите, цената е прекомерна. Kodiaq и Topkick се превърнаха в онези камиони, които, когато се развалят, остават с години в сервиза, чакайки част, която никога не пристига. Номер 13. Dodge Ram 3500/4000 и 500/5500, модели 2007 до 2009 с двигател Cummins 6,7 литра и автоматична трансмисия 68 RFI. Тук имаме любопитен случай. Отличен двигател, вероятно най-добрият лек дизел в историята, куплиран с трансмисия, която не беше на неговото ниво. Cummins 6,7 литра е неунищожим звяр, способен да издържи на злоупотреби, които биха убили всеки друг двигател. Но цялата тази мощност трябва да достигне до колелата чрез трансмисията 68 RFI и там започва проблемът. Тази трансмисия, проектирана за нормална употреба, просто не може да се справи с въртящия момент
който Cummins е способен да генерира, когато се изисква тежка работа. Симптомите са винаги едни и същи. Преобразователят на въртящия момент започва да приплъзва, превключванията стават резки и накрая вътрешните дискове изгарят. Ремонтът на една 610 RFI може да струва между 5 и 8 хиляди долара, в зависимост от щетите. И най-лошото е, че ако не подсилите трансмисията с компоненти от вторичния пазар, проблемът се повтаря. Има собственици, които са сменяли трансмисията 3 пъти за по-малко от 100 000 км. Двигателят все още е там, перфектен, неумолим, чакащ скоростната кутия да спре да бъде неговата ахилесова пета. Купуването на един от тези RAM е купуване на Cummins със смъртна присъда над него. Номер 12. International Durastar. Модели с двигател MaxForce 7. Ако има двигател, който заслужава почетно място във всеки списък с механични катастрофи, това е MaxForce 7 на International. Един V8 дизел от 6,4 литра, който компанията разработи, за да отговори на нормите за емисии, без да прибягва до урея, и който се превърна в паметник на лошото инженерство. Системата EGR, подложена на невъзможни изисквания, се запушваше с поразителна честота. Инжекторите се повреждаха верижно, турбините с променлива геометрия заяждаха и когато всичко това се случеше, двигателят влизаше в порочен кръг от постоянни регенерации, които в крайна сметка стопяваха буталата или напукваха главите. Най-лошото на MaxForce 7 е, че не предупреждаваше. Можеше да имаш камион, който работи перфектно един ден, а на следващия, без предизвестие, двигателят да каже «стига». Сметките за ремонт варираха между 12 и 20 хиляди долара, често повече от стойността на целия камион. International получи колективни искове, цели представителства се напълниха с Durastar, чакащи нови двигатели, а собствениците научиха болезнен урок. Никога не купувай първото поколение на двигател, проектиран да отговаря на невъзможни стандарти. Durastar с MaxForce 7 е бомба с закъснител, която рано или късно експлодира. Номер 11. Mitsubishi Fuso F и наклонена черта FG, модели 2006 до 2010 с двигател 4M50. Mitsubishi Fuso FE и FG бяха в продължение на десетилетия кралете на градските доставки и приложенията с предна кабина. Техният компактен размер, маневреност и лекота на използване ги направиха фаворити за куриерски флоти, общински услуги и малки бизнеси. Но между 2006 и 2010 нещо се обърка. Двигателят 4M50, 4-цилиндров дизел от 4,9 литра, започна да създава проблеми, които накърниха репутацията на марката. Турбото по-специално се оказа слабо място. Беше проектирано с геометрия, която не понасяше добре градските работни цикли с постоянни тръгвания и спирания. Лопатките на турбокомпресора заяждаха, налягането на пълнене падаше и двигателят губеше мощност до степен да стане практически неизползваем. Системата EGR, също с лоши размери, се запушваше с сажди и налагаше постоянни регенерации, които в крайна сметка разреждаха маслото с дизел. Когато собственикът караше камиона в сервиза, новината беше винаги една и съща. Ремонт на турбото, почистване на EGR, възможна повреда в инжекторите. Сметката беше около 5000 долара, често повече от това, което камионът беше струвал втора употреба. Най-лошото е, че тези проблеми бяха повтарящи се. Нямаше окончателно решение, само временни кръпки. FE, наклонена черта FG от тези години, се превърна в главоболие за много малки предприемачи, които се довериха на марка с добра слава. Номер 10. Isuzu NPR, наклонена черта NQR, модели 2004 до 2007 с двигател 4H1. Isuzu има славата на производител на неунищожими двигатели. И това е вярно, произвежда ги. Но между 2004 и 2007 с двигателя 4H1 нещо се провали. Този 4-цилиндров дизел, който оборудваше популярните NPR и NQR, разви хроничен проблем с инжекционната система, който доведе до руина не един собственик. Инжекторите, вместо да издържат стотиците хиляди километри, които се очакваха,
започваха да се повреждат около 150 хиляди. В началото симптомите бяха фини. Малко бял дим при запалване, малко по-висок разход, някоя временна загуба на мощност. Но ако шофьорът игнорираше тези сигнали, краят беше катастрофален. Инжектор, който се поврежда в дизелов двигател Common Rail, не само спира да пулверизира добре горивото. Той може да завърши чрез впръскване на течен дизел директно в цилиндъра. Този дизел измива масления филм от стените, разрежда лубриканта в картера и накрая предизвиква задиране на буталото или счупване на биела. Ремонтът в този момент включва пълно отваряне на двигателя, шлайфане на блока или смяната му изцяло. Между 8 и 12 хиляди долара по-късно, собственикът се озовава с камион, който струва по-малко от това, което е платил за поправката му. 4H и едно е отличен двигател, когато работи, но когато се повреди, го прави сериозно. Номер 9. Freightliner Sprinter. Модели 2007-2009 с двигател V6 дизел. Спринтер е без съмнение най-емблематичният ван в света. Неговият дизайн, вътрешно пространство и имидж, свързан с професионалния транспорт, го превърнаха в пазарен успех в продължение на десетилетия. Но между 2007 и 2009 Mercedes-Benz, собственик на марката, реши да инсталира дизелов двигател V6, който се оказа кошмар. Проблемът не беше в основната механика, а във всичко, което я заобикаляше. Системата за емисии, управляващата електроника, сензорите и актуаторите, които превръщаха всяка повреда в главоблъсканица. Системата за рециркулация на газовете, EGR, се запушваше с поразителна честота. Филтърът за твърди частици, DPF, влизаше в постоянна регенерация, консумирайки допълнително дизел и разреждайки маслото. И когато нещо се повредяше, електронният блок за управление отговаряше с толкова неясни кодове за грешка, че дори специализираните механици не намираха решението. Турбото, освен това, страдаше от преждевременни проблеми в лопатките си с променлива геометрия. Смяната на турбо на спринтер от тези години можеше да струва повече от 3000 долара. И най-лошото е, че често новото турбо не издържаше много повече от оригиналното. Цената на притежание в дългосрочен план на тези спринтер е просто ужасяваща. Има хора, които казват, че ако събереш това, което си платил за него и това, което си похарчил за ремонти, е можело да купиш 2 нови вана от друга марка. И са прави. Номер 8. Workhorse Custom Chassis. W410-2/. W62 модели с двигател GM 8,1 литра и трансмисия Allison. Тези шасита, използвани основно в училищни автобуси, ванове за доставка и превозни средства за отдих, са любопитен случай за това как отличен двигател и отлична трансмисия могат да се превърнат в проблем, когато са монтирани в лошо проектиран комплект. Двигателят GM 8,1 литра Vortec е бензинов гигант, V8 от 8,1 литра с репутация на здравина. Трансмисията Allison от своя страна е вероятно най-добрата автоматична кутия за тежка работа на пазара. Но в Workhorse W42 и W62 нещо се проваляше. Основният проблем беше охладителната система, недостатъчна за изискванията на продължителната работа, особено при приложения с чести спирания като училищните автобуси. Двигателят загряваше, гарнитурата на главата поддаваше и охладителната течност започваше да се смесва с маслото. Веднъж, щом това се случи, двигателят е обречен. Ремонтът включва демонтаж на главата, шлайфането или смяната й и много пъти щетите в лагерите на коляновия вал налагат пълна реконструкция. Говорим за сметки, които лесно надхвърлят 10 000 долара, често повече от стойността на цялото превозно средство. Когато собственикът се изправи пред тази реалност, решението е винаги едно и също – за скрап или продажба на части. Workhorse е доказателството, че добрият двигател и добрата трансмисия не гарантират добро превозно средство, ако комплектът е лошо замислен. До тук видяхме проблематични машини, но с които все още може да се съжителства, ако си готов да харчиш. 7-те, които следват, са адът на колела.
Това са камионите, които са фалирали цели флоти, тези, които са генерирали милионни колективни искове, тези, които трябва да идват със здравно предупреждение на капака. И номер 1 не е само най-лошият камион за купуване. Той е, за мнозина, най-голямата финансова грешка на колела, която някога е правена. Номер 7. Ford F650 F750, модели 2020 до 2020 и втора с дизелов двигател PowerStroke 6,7 литра с висока мощност. Ако предишните модели на F650 и F750 вече бяха проблематични, поколението 2020-2022 изведе дефектите на ново ниво. Ford реши да инсталира в тези камиони версията с висока мощност на двигателя PowerStroke 6,7 литра, същият, който оборудва пикапите F450, но без да вземе предвид, че камион за тежка работа не е пикап. Термичните и механичните изисквания са много по-високи и двигателят започна да показва тревожни признаци на умора. Системата за последваща обработка на емисиите, и без това сложна, се превърна в повтарящ се кошмар. Филтърът за твърди частици, DPF, се насищаше с неприемлива честота, налагайки постоянни регенерации, които консумираха допълнително дизел и разреждаха маслото. Сензорите за NOx се повреждаха един след друг и когато се повредеха, двигателят влизаше в защитен режим DRAT, ограничавайки мощността до нива, които правеха невъзможно движението по магистрала. Най-лошото е, че тези режими DRAT се случваха в най-неподходящите моменти, в средата на изкачване, с пълен товар, при изпреварване. Трансмисията освен това не беше на ниво. Същите проблеми на TorqueShift се повториха с повреди в соленоидите и в тялото на клапаните, които оставяха камиона аварирал без предизвестие. Когато гаранцията изтичаше, собственикът се изправяше пред петцифрени сметки с поразителна редовност. Ford F650 от тези години е перфектният пример за това как лошото интегриране между двигател, трансмисия и шаси може да превърне работния инструмент в икономическа присъда. Номер 6. International CV Series – модели базирани на Nissan Titan XD. Когато International реши да влезе в сегмента на тежките пикапи, направи стратегическа грешка. Вместо да разработи собствено превозно средство, взе базата на Nissan Titan XD, сложи му своята емблема и го продаде, сякаш е International. Резултатът беше механичен Франкенщайн, който не беше нито едното, нито другото. Проблемите започваха от липсата на идентичност. Дилърите на International не бяха подготвени да ремонтират превозно средство с компоненти на Nissan, а дилърите на Nissan не искаха да знаят нищо за превозно средство с емблема на International. Собственикът оставаше заклещен в лимбо на техническо обслужване, където никой не поемаше отговорност. Трансмисията, специфичен компонент на този модел, страдаше от преждевременни повреди. Електрониката беше бедствие. Сензори, които даваха грешни показания, управляващи блокове, които се рестартираха сами, лампи за повреда, които светваха без видима причина. И когато собственикът успееше да накара някой дилър да приеме да погледне превозното средство, диагностиката можеше да отнеме седмици, защото ръководствата за ремонт не съвпадаха с реалността на превозното средство. CV Series е перфектният пример за това, което се случва, когато две инженерни култури се смесват без да се интегрират. Бяха продадени няколко екземпляра и тези, които все още се движат, го правят с надеждата, че нищо няма да се случи, защото когато се случи, поправката му е одисея. Номер 5. Hino 268/338, модели 2010 до 2015 с двигател J08i. Hino е за мнозина синоним на японска надежност, но между 2010 и 2015 нещо се обърка в завода, който произвеждаше двигателите J08i. Тези двигатели, които оборудваха моделите 268 и 338 на Hino, започнаха да развиват проблеми, които опетниха репутацията на марката. Инжекционната система Common Rail се оказа много по-деликатна от очакваното.
Инжекторите се повреждаха верижно и когато се повредеха, не само оставяха двигателя без мощност, но можеха да предизвикат катастрофални щети, ако дизеловото гориво се промъкнеше в маслото. Турбото, освен това, показваше признаци на преждевременна умора с лагери, които се износваха, и валове, които губеха концентричност. Но най-алармиращ беше разходът на масло. Много собственици съобщаваха, че трябва да добавят няколко литра между смените, недвусмислен симптом, че нещо не е наред в сегментите или във водачите на клапаните. Когато караха двигателя в сервиза, новината беше винаги една и съща – скъп ремонт и често без гаранция, че проблемът няма да се появи отново. Hino се опита да го реши с софтуерни актуализации и подобрения в компонентите, но за собствениците на моделите 2010-2015 решението дойде твърде късно. Много от тези камиони бяха изоставени по средата на пътя, продадени на части или просто паркирани в някой ъгъл, чакайки решение, което никога не идваше – J08. И от тези години доказа, че дори японците могат да грешат. Номер 4. Peterbilt 579, модели 2012-2015 с двигател Packard MX-13. Peterbilt е една от най-обичаните марки в Америка. Името й навява качество, стил и традиция. Но когато пуснаха двигателя Packard MX-13 в своите модели 579, нещо се обърка ужасно. Първите поколения на този двигател, проектиран да се конкурира с европейските гиганти, страдаха от дефекти на младостта, които се оказаха катастрофални. Най-сериозният проблем засягаше коляновия вал. Поради грешка в топлинната обработка или в сплавта, някои колянови валове развиваха микроскопични пукнатини, които с времето се превръщаха в фрактури. Когато коляновият вал се счупи в дизелов двигател, резултатът е апокалиптичен. Бутала, които удрят клапани, биели, които пробиват блока, шрапнели, които циркулират из цялата смазочна система. Ремонтът в тези случаи не се състои в поправка на двигателя, а в смяната му изцяло. А нов двигател за Peterbilt 579 може да струва повече от $30 000, без да се брои трудът. Към това се добавяха проблеми с биелните лагери, които се износваха преждевременно, и с инжекционната система, която се повреждаше без предизвестие. Packard накрая призна проблемите и подобри двигателя в следващите поколения, но за купувачите на първите 579 опитът беше съкрушителен. Мнозина загубиха десетки хиляди долари и най-лошото – доверието в марка, която смятаха за непоклатима. Номер 3. Kenworth T680, модели 2020-2022 с двигател Packard MX-13. Същият проблем, същата история, същото разочарование. Kenworth T680, флагманът на сестринската марка на Peterbilt, монтираше същия двигател Packard MX-13 в първите си години и страдаше от същите дефекти. Колянови валове, които се чупеха, лагери, които се дезинтегрираха, инжектори, които се повреждаха. Единствената разлика беше емблемата на капака. За собствениците на тези T680 кошмарът беше двоен. От една страна имаха камион, който не можеха да използват, защото двигателят беше в сервиза. От друга виждаха как препродажната стойност се срива, докато лошата слава на MX-13 се разнасяше. Дилърствата се напълниха с T680 и 579, чакащи нови двигатели, а сроковете за доставка се удължаваха до 6 месеца. Междувременно собственикът продължаваше да плаща кредита за камиона, за страховката, данъците, без да може да генерира нито $1 доход. Имаше случаи на цели компании, които фалираха, защото техният флот от T680 остана блокиран. Packard научи урока си и последващите MX-13 са много по-надежни. Но за тези, които купиха между 2020 и 2022, щетата вече беше направена. T680 от тези години е напомняне, че дори най-добрите марки могат да пуснат незрели продукти и че цената на тази незрялост винаги се плаща от клиентите. Номер 2. Freightliner Cascadia. Модели 2008, 2010
с двигател Detroit DD15 от първи поколения. Freightliner Cascadia днес е най-продаваният камион в Америка, стандарт за ефективност и надежност, но не винаги е било така. Първите поколения на двигателя Detroit DD15, тези, които оборудваха Cascadia между 2008 и 2010, бяха истинско бедствие. Основният проблем беше системата EGR, подложена на изисквания, които не можеше да понесе. Охладителите на EGR се напукваха, позволявайки на охладителната течност да се смеси с изгорелите газове и евентуално да влезе в цилиндрите. Когато това се случеше, двигателят започваше да губи компресия, да изхвърля бял дим и накрая да се поврежда. Турбото с променлива геометрия също създаваше проблеми. Лопатките заяждаха от саждите, налягането на пълнене падаше и двигателят губеше мощност. Но най-лошото бяха пукнатините в главата на двигателя. Поради дефект в дизайна или материалите, някои глави се напукваха след няколко хиляди километра, предизвиквайки смесване на масло и охладителна течност, което довършваше лагерите на коляновия вал. Ремонтът на един DD15 от тези години можеше лесно да струва 4-10 хиляди долара. Много флоти, тези, които можеха да си го позволят, сменяха камионите преди да достигнат 500 хиляди километра, за да не трябва да се изправят пред тази сметка. Тези, които не можеха, просто фалираха. DD15 се оказа отличен двигател след няколко актуализации, но първите поколения са предупреждение за това какво се случва, когато натискът за спазване на нормите за емисии се постави пред зрелостта на инженерството. Номер 1. Абсолютната бездна. International ProStar с двигател MaxxForce 13 и MaxxForce 15 няма дебат, няма дискусия, няма второ място, което да се доближава до него. International ProStar с двигател MaxxForce 13 или MaxxForce 15 е, без никакво съмнение, най-руиниращият камион в модерната история на транспорта. Не е, че има един проблем. Проблемът е, че всичко в него е проблем. Историята започва с стратегическо решение на International да изпълни нормите за емисии EPA без използване на система за селективна каталитична редукция SCR, т.е. без урея. За целта заложиха всичко на грешния кон – EGR, система с ултрависока скорост, която рециркулираше масивни количества изгорели газове в двигателя, подлагайки всички компоненти на термични и химични условия, които не можеха да понесат. Резултатът беше каскада от повреди, която нямаше край. Главите на цилиндрите се напукваха с поразителна честота. Инжекторите се повреждаха верижно, замърсявайки маслото с дизел и съсипвайки лагерите. Турбините заяждаха. Буталата се чупеха. Клапаните на EGR се запушваха. Филтърът за твърди частици се насищаше. И когато собственикът успееше да поправи един проблем, друг се появяваше след няколко хиляди километра. Колективните искове се трупаха. Дилърствата се напълниха с ProStar, чакащи нови двигатели. Сроковете за ремонт се удължаваха до 6 месеца. Собствениците виждаха как бизнесите им се разпадат, докато продължаваха да плащат кредитите за камиони, които не можеха да използват. MaxxForce 13 и 15 не са просто лоши двигатели. Те са вероятно най-лошите дизелови двигатели, инсталирани някога в шосейни камиони през последните десетилетия. И най-лошото е, че International продължи да ги продава с години, отричайки очевидното, докато реалността не им експлодира в лицето. Днес ProStar с MaxxForce се продават почти за нищо на търгове. И въпреки това онзи, който ги купи, обикновенно съжалява. Защото ремонтът на един MaxxForce не е инвестиция, той е присъда. И за това, без никакъв нюанс на съмнение, заема номер 1 в този списък. Ако видиш евтин ProStar, бягай. Тази оферта не е възможност, тя е капан.